Да. Всеки паркира, включително и аз нарушавам. Аз ви казах, аз също имам състояние 3 фиша. Спирам. И си ги плащам. Но сега кола не оставам. Що са 60 лева? Още 3, аз ще ги дам на децата или нещо да свърша полезно за вкъщи, аз ги давам за глоби. Така, къде са районните инспектори в момента? Някой питал ли от вас журналисти, шефа на полицията? Или директора на полицията? Къде са? На зелена граница, районните инспектори на зелена граница, които в момента трябва да са по селата, защото цялата продукция е вече по нивите. Виждате, ония ден пожари в Младино, пожар в Мостряк, умишлено в Димитровче, на Фаркаш запаляха нивите. Конкуренцията вече, малката е голяма. Арендите от 50, другия дава 150. Кавги, Бойшка. Сега имаме един случай за референтни приори, които са тук събрани, които са дали на договори, както за Почта. Аз ще докаря мерите. Но почнем вече да ги даваме под съд и взеха да се оправят взаимно чрез нотариус. Как може, аз съм ти предал 2 литра, не съм го знаел, и ти за този тютюн си ми платил парите, и сега 10 години ще получаваш по 2000-3000 лева относно моите килограми, които съм ги предал на неговия договор, и няма да идваш да ми ги даваш. Защо? Защо?